И това е часа, уважаеми зрители, в който идва време за среща с единствения и неповторим на музикалната сцена. Да, Георги Христов е такъв и неговата дълга музикална кариера от 40 години е доказала това. Предстои му голям концерт на 10 ноември, съвсем не случайна дата, в зала 1 на Националния дворец на културата. Запомнящо се искрено и открито интервю. Искрено се надяваме да ви хареса. Направихме го заедно с операторите Станислав Ангелов, Чочо и Димитър Славов и разбира се с любезното домакинство на Ваня Джаферович. Получи се добър резултат. Недостижимия Георги Христов. Изведнъж на брега на един сезон, на брега на моето лято, ти застана на пустия тих хоризонт, като птица от заминало ято. Ти застана на пустия тих хоризонт, като птица от заминало ято. Светлия блясък на твоята ръка през нощта на душата ми мина и потече през мен една бистра река от прозрачно и младо вино. И потече през мен една бистра река от прозрачно и младо вино. Много е трудно да стигнеш до сърцата на хората, до сърцата на публиката. Но влезеш един път там, когато ти не я предаваш, когато ти си истински с нея, тя те пази тук. И това творческо дълголетие аз го дължа единствено и само на нея, на моята публика. Не казвам на всичката, общата публика. Но аз имам моя публика. Моя публика, която през десетилетията винаги ме подкрепя, и тя ми дава сила да продължавам напред, напред и напред. Понякога по надолнище, понякога в низините, понякога високо. Но това е живота. Нищо не е само цветя и рози. Да, имам самочувствието, че съм изградил едно име, което в публиката ми има място. Има място в техните сърца. Не искам да се харесвам на всички. Защото ако се харесваш на всички, значи нещо не ти е наред. Аз също не харесвам всичко. Но с лека ръка не отричам всичко останало, което не харесвам. Един творец с кариера на 40 години. Не знам дали е малко, дали е много, но това е огромен опит. Аз знам много. За моята работа, ще я нарека работа, аз знам много. Аз не спирам да мисля за това как да продължа напред. Ако спра да мисля как да продължа, каква нова песен да запиша, да създам, да пресъздам, защото както съм и композитор, така и взимам песни на мои колеги, композитори, поети. Когато решиш, че почваш да си даваш някаква сметка, ти вървиш към своя естествен край. Напротив, миналото е прекрасно. Аз не съжалявам за нито един ден. Не само от тези 40 години. Аз не съжалявам за нито един ден от живота си, защото съм го живял както аз съм искал. Надявам се с достоинство. Когато съм бъркал, съм се поправил. Когато съм скърбял, съм скърбял. Когато съм обичал, съм обичал. Когато съм се радвал, съм се радвал. Когато съм тъгувал, съм тъгувал. И това осъзнато ми е помогнало да се градя и да се изградя като личност. На
такова усещане, че когато направиш голяма кариера, когато си покорил и музиката, и публиката, и когато имаш слава, е по-сладко, ако това е било трудно, а не когато ти е вървяло много лесно, с късмет. Ако си мислиш, че си покорил тази публика един път завинаги, ти вече си свършил. Нашата професия е такава, че ежедневно трябва да покоряваш. Ежедневно трябва да се доказваш на сцената. Никога не лежа на стари лаври и никога не приемам каквото и да било в моята професия за даденост. Непрекъснато търся, непрекъснато се стремя да се самоусъвършенствам, непрекъснато се стремя да изисквам от себе си много неща. Това е много трудно. Ти да си съсредоточен в това да бъдеш перфекционист. И много пъти съм чувал, че съм капризен. Не, аз не съм капризен. Аз имам изисквания първо към самия себе си и след това към хората, с които работя и въобще и начина, по който работя от хората, които работят в моя екип. Защото на сцената аз не съм сам. На сцената зад мен са всички музиканти, но аз никога не ги възприемам като това да бъдат зад гърба ми. Ние сме едно цяло. Ние създаваме един продукт съвместно, заедно, емоционално. Защото, нали си представяте, ако една от вокалистките, в момента, в който аз пея някаква сериозна песен, тя почва да се върти настрани, да гледа какво става. Тогава се губи цялата магия. Тя разсейва целият образ, който се опитва да предаде един артист. Всички работят 100% на сцената, за да се получи магията. Не е ли така? Магия няма. А когато свърши концерта, кого първи питате как беше? Питам хората, които са ми най-близки в момента и питам как беше от страна на публиката. Защото аз от страна на сцената знам как е. Но публиката вижда това, което аз не мога да видя. И тя е най-верният критерий и най-верният барометър за това ти дали работиш добре. През годините винаги съм питал този жест, който правя еди къде си, дали е добър. На един може да хареса, на друг може да не хареса. Тогава ще помисля и ще намеря средният вариант да бъде приемлив. Две целувки, двете никога не се забравят. Две целувки, в мислите ми те завинаги остават. Не утолява мъката. Една любов дълбоко в нас се крие. Една любов, една развява. Харесва ли ви фразата "всеки си получава заслуженото"? Освен, че ми харесва, това е самата истина. Неглижирането на която и да е професия води до точно това. Ти си получаваш заслуженото, дали добро, когато работиш съвестно, или лошо, когато ти си безсъвестен, когато си непрофесионалист. Не трябва да си вярваме, че ние можем всичко. Ние не можем всичко. А много хора се опитват да правят това, което не могат. Тоест, затова и състоянието на страната ни е такова, по-точно на държавата. Страната ни е страна.
Но много хора се занимават и правят това, което не могат. Но го правят с пълното съзнание, че са богоизбрани да правят точно това, което не могат. Има ли черти в държавата, наблюдавайки, да ги наричате отвратителни? Възмутителни. Възмутителни неща се случват ежедневно. Ние ги гледаме в новините, четем ги в интернет, облъчват ни непрекъснато с това. С точно тази отвратителност на гърба на хората. Отвратителност на гърба на нашият народ. Тези, които са избрани да правят живота на българина по-добър, го вгорчават ежедневно и сипват колкото се може повече тату в чашата. Троват непрекъснато и целенасочено българския народ, което е престъпно. За да засвири моето пиано, убит е слон, отсечен абанос, от тях клавиши някой е направил до бяло-черно, до дървото кос. Аз съм политик. С музиката, която правя, аз съм политик, който обаче се опитва да обединява с музиката си. Защото аз пея за всички. И мъката събрани, нима човек е истински живял. Черно и бяло в нас се преплитат в неделим кръговрат. Има хора, които живеят 24/7 без да поемат никакви рискове, лъжат безнаказано, безотговорно и с безкрайно удоволствие. Това за тях е начин на живот. Радвам се, че не съм от тях. Радвам се, че макар и да си навличам с истината, която казвам или пиша понякога, да си навличам омразата на този или онзи, но аз знам, че истината боли. И ние хората много рядко си даваме реална представа за това какво сме, колко струваме, за своите действия. И винаги търсим вината не в себе си, а в другия. Аз съм от хората, които търси вината първо в себе си. И изисквам първо от себе си. След това търся вина в другите и искам от тях. Просто изказвам своето мнение и своята позиция. Дали тя е свързана с моята професия, дали тя е свързана с моята гражданска позиция, това е моята позиция. И аз я имам. Радвам се, че имам такава. Дълбочините страшен земетръс предвкусва своята премиера. Животът е опасно къс. Побързай, целуни ме вчера. Целуни ме вчера. Прекрасна песен, с страхотен заряд, с много хубаво послание в нея. Това въпроси ли са, които ви вълнуват? Годините, поколенията, превъплъщенията, остаряването? Годините не ме вълнуват. Превъплъщенията са част от играта. А остаряването още повече не ме вълнува, защото е много важно духът да бъде млад. Това е природата. Всяка една година, когато посрещаш рождения си ден, това значи, че си живял още една година. Че Господ ти е дал още една година да прекараш тук на земята. И трябва да бъдем благодарни за всеки ден, който имаме тук. Иначе
не бихме живяли пълноценно. Аз бих искал да живея пълноценно, да живея достойно и да посрещам с усмивка всеки нов ден от живота, който ми е подарен. Посланието на Целуни ме вчера. Но то е казано само с подтекста на Целуни ме вчера. Целуни ме сега, когато искаш, а не когато ще бъде късно. Нека да даваме своята любов, да даваме своите целувки, когато е време, а не когато ще сме загубили това нещо и това ще бъде невъзможно. Побързай, целуни ме вчера, в дълбочините страшен земетръс. Предвкусва своята премиера. Животът е опасна къс. Побързай, целуни ме вчера. Побързай, целуни ме вчера. Всички сме грешни на този свят. Всички бъркаме, но е хубаво, когато разберем, че сме сбъркали, да поправим нещата в положителна посока или да се извиним, ако е лична обидата. Това е признак на достоинство, което е рядкост. Господин Христов, признайте си грешка. Признайте си грях. Аз имам много грехове. Действително имам много грехове. Често ми се случва да изказвам мнение без да ми е поискано. Това е една от големите ми грешки. Той е казано не прави непоискано добро, но не мога по някой път да го задържам в себе си. И много грешки съм правил. И в кариерата си съм правил много грешки. Падал съм много често. И дай Боже да продължавам да падам, но имам тази сила да се изправя, да изтупам прахта и да продължа напред. За добро или за лошо. Човек се учи със всеки изминал ден. Няма тъжни листопади, през света вървиме млади и шептиме след през тях, да обичаш не е грях. Няма тъжни листопади, през света вървиме млади и шептиме след през тях, да обичаш не е грях. Няма да забравя предишната ни среща и предишното интервю. От него запомних една ваша знаменателна фраза. Мен ме изпуснаха и станах звезда. Ами, истина е. Истина е, защото аз попаднах в тези среди на 17 години. Първата си песен записах на 17 години. В периода от 81 до 85 година имах повече от 20 записа. Тогава имаше едно национално радио, една телевизия и тези записи не виждаха бял свят. Те или не ги пускаха, или бяха пускани един път в някой нощен блок и отиваха в забвение. През 85-та година записах "Да обичаш не е грях". Тя стана трета в мелодия на годината. 86-та записахме "Пролет" с Пети Бояклиева и спечели радиоконкурса. Същата година Митко Гетов и Иван Тенев ми се довериха и записах "Черно и бяло". Митко Пенев и Стефан Банков ми дадоха да запиша "Върни ми любовта". Надявах се и вярвах. И тези песни веднага стигнаха до публиката и тя ги заобича. И това казвам, че с тези песни музикалните среди ме изпуснаха. И после не можаха да ме спрат. Пролет, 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 пролет. С момичешки устни, с момчешки ръце. Пролет, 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 пролет.
Божия смях на петлите. Звъна на камбана с нестройно сърце. Сривяваме зимната броня на дните. С момичешки устни, с момчешки ръце. В моята кариера съм щастлив, че 99,9 от песните, които съм създал, са със своето послание, със своето чувство, точно със своята душа. И няколко са песните, които съм изпял по принуда, ако трябва да бъда честен. 2 или 3. Песен по принуда? 2 бяха песните по принуда, които съм изпял в живота си. Едната беше при първият ми албум, който излезе през 87-ма. Един композитор-парашутист, след като беше готов албума, парашутист, но с висока позиция, нали? Ме накара да подпише документ, че не ме интересува, че качеството на плочата ще е лошо от добавяне на 13-та песен. Това е винил. Както знаем, винила, браздите позволяват определено разстояние. При надвишаване на минутите на страна се поврежда качеството на звука. Та бях принуден да подпиша такъв документ. За да влезе неговата песен? Да, и той излъга и композитора на черно и бяло. Го подведе. Като го манипулираш, Димитър Гетов. А другия път не искам да казвам имена, защото това са хора, които са го направили заради тогавашното си положение. Другия пък ме накарах, аз казах, че не я усещам тази песен и той ме принуди, другият композитор, да я запиша. И когато не се съобрази с начина, по който аз искам да изпея песента, аз напуснах студиото. Той какво ли не прави? Първо от комисията в радиото я върнаха заради музикален кич. Каквато и беше тази песен, музикален кич. Той остави в студиото гласа ми и барабаните, направи нов аранжимент върху този глас и тези барабани. От позицията на положението си тогава, в концертна дирекция, песента мина в радиото и дори я добута до 3-то място в годишна класация. Какво да ви кажа? И тогава не беше лесно, не че сега е много лесно. Идва всеки сезон в живота ни с нещо различно. Носи своето ухание, своите надежди добри. Кръговрата върти и щом като с теб се обичаме. Зная, чакат ни само хубави дни. Когато човек знае много за работата си и когато прави равносметки или когато очаква, ето както сега в навечерието на 10 ноември очаква концерт, голям концерт и среща с публиката. Когато си задава въпросите, аз какво направих? Бях ли полезен в тази музика? Сътворих ли големи хитове? Работих ли добре с колегите си? Това каква оценка е за неговия талант, за неговото самочувствие, за неговия егоцентризъм? Има ли смисъл такъв въпрос? Ами няма смисъл ти да си даваш оценка сам на себе си, защото това говори за егоцентризъм. Оценка може да даде само публиката ти. Ти си никой. Без нея и в мига, в който си дадеш една безмислена оценка и си повярваш безумно, така хубаво падаш, макар да си се отдели от земята на много малко разстояние, че много боли. 10 ноември е една дата на промяната. Съвсем неумишлено беше подбрана поради ред причини, които се случват в страната ни повече от 3 години. Бях принуден да отлагам концерта и 2020, той беше планиран за 4 ноември, после 2021 за 3 ноември и сега на тази светла дата, когато сме се освободили или поробили, не знам какво точно се е случило,
с българския народ точно на тази сакрална дата. За мен ще бъде страхотно удоволствие отново да се срещна с моите приятели, с моята софийска публика, която безкрайно ценя и която може би най-много игнорирам от публиката в цялата страна. Един артист не може да се лиши в концертите, които прави, от песните, които са го направили, този, който е, и публиката има потребност да ги чуе. Но трябва да се направи една много добра симбиоза между най-новото и добре познатото старо. Никога не разчитам на случайността, освен в времето, когато се намирам в бисова ситуация. Абсолютно подготвен съм със реда на песните, защото е една програма, за да стигне до хората и да мога аз самия да дам 100% от себе си, трябва да бъде предварително премерена, изчислена, програмирана, ако щеш, емоционално градирана, за да се получи този ефект, който аз лично търся, пък предполагам и всеки артист, който излиза на такава голяма сцена. И някъде далеч от мене тъгувате или обичате, очудени и откровени лета и есени пресичате и своя път през скръб и радост вървите гордо, мълчаливи и с два-три реда се обаждате и пишете, че сте щастливи. Как си отивате, приятели, приятели, от веселите ни години, от залезите над полята, от свечерените градини. Как си отивате, приятели? И питате аз как живея, за среща ден ми определяте. Аз сънувам, че се смея и чакам влакове в неделите. Приятели, приятели, от веселите ни години, от залезите над полята, от свечерените градини. Как си отивате, приятели? 40 години на сцената. Георги Христов ви кани на концерт на 10 ноември, зала 1 на Националния дворец на културата.